Добре дошли в първия си по рода елиминационен турнир 1-1 в град Пловдив. Тук сме на футболни игрища Велт и както се вижда, отзад зад мен са събрали сериозни участници, които са готови да покажат всичко, на което са способни да спечелят голямата награда. Имаме само сериозни футболисти днес. Буквално няма какво да се обърка според мене. Не знам в кой ще е голямата награда, като гледам май на всеки трябва да отидете. Тук са горе-долу равностойни всички. Така че аз няма какво повече да кажа, освен да започваме. Ай, момчета, малко шум за турнира! Естествено, няма как да не благодарим на нашите спонсори NiceGift и Eat'nGo, без които този турнир просто нямаше как да се организира. Турнира е почти толкова добър, колкото сандвичите и кошниците на NiceGift. Още веднъж големи благодарности към двата бранда, чрез които турнирът, пак казвам, може би нямаше да се състои. И не на последно място, специално този турнир е организиран с мисия да подпомагаме на млади футболисти в затруднено финансово положение, като по този начин може да се развият благополучно в на следващия си период в футбола. Това е нещо, което ние и нашия екип от My Care Academy сме доста горди, че може да постигнем. Всички събрани средства ще бъдат дарени на децата от Пловдив Сити, които имат финансови затруднения. Нека им помогнем заедно. Добре дошли на първия по рода си елиминационен турнир 1-1 България. Тук днес сме с Даниел. Здравейте. Кой отбор играеш? В момента съм свободен агент. Къде си играл преди? Спартак Пловдив, Скола Марково. Добре, какво те накара да дойдеш на този турнир? Ами като цяло, това ми е силната страна единоборствата и като цяло много ми хареса самата идея и реших да дойда тук. А някакви очаквания? Така като гледаш, има доста конкуренция. Ами като цяло имам очаквания, да, смятам, че ще продължа напред и съм дошъл да победя. Победиш, пожелаваме, че успех, брат. Благодаря. Така, тук сме с голям талант. Представи се. Аз съм Кристиан Борисов, игра в Академия Пловдив. На 15 години съм и това. На какъв пост играеш? Халф. На какви качества разчиташ днес? Предимно да считам на защитата, защото нападение ще видим какво ще стане. Нападение добре, в защита още по-добре. В защита още по-добре. Добре, значи разчиташ на защитните качества, гледаш, има много състезатели, има и по-големи от теб. Как смяташ, че ще се справиш с напрежението? Надяваме се да минем първия кръг, нататък какво стане. Смяташ ли, че има шанс за голямата награда? Всеки има шанс. Всеки има шанс. Добре, благодарим ти. Успех. Тук сме с Денислав. Денислав от Академията. Приятно ми е, Йодан съм. Какво смяташ за турнира? Хубаво е да се правят такива неща, защото се подобрява качеството на детско-юношеския футбол. Твоите очаквания към теб специално? Нямам очакване, дошъл съм се забавлявам. Само за забавлението. Сега няма да откажеш, ако нали? Няма да откажа, но съм дошъл за забавлението. Добре, супер. Какво мислиш като цяло за конкуренцията, за турнира, организация? Познавам някои момчета, организацията е много добра, харесваме, че има вода се донесли, това е много важно в тия жи. Естествено. Да, има. Момчета не ги познавам повечето, като гледам са от добри отбори, трябва да се получи добър турнир. И аз надявам, братле, мерси много. Успех ти пожелавам. Така. Ето го и следващия ни участник. Тук сме с Христо. Христо кой? Митков. Капитан на Марица на отбор 2006, звезда в неговия отбор. Бивш футболист явно, така си мислите. Капитан, звезда. Разкажи малко повече за себе си. Аз съм един същински таран. Очаквам точките им всички да бъдат защита, в нападение почти нищо и така, чакаме финалите. Значи разчиташ главно на играта ти в защита. Точно така. Какви сте очакванията за турнира днес? Очаквам много добро представяне от мен и минимум полуфинал. Минимум полуфинал, значи не се целиш в наградата. Това е минимум. Минимум е полуфинал. Да. Значи, според мен,
има шанс да спечелиш голямата награда. Тук сме с, може би всички го знаят, Даниел Коков. Няколко думи за вас. Ами играя като нападател в Ботев, крило, централен нападател, нали няма значение. И силните ми страни са може би скоростта най-вече. Най-вече скоростта. Да. Какви са очакванията ви за турнира като цяло? Ами идвам за победа естествено, обаче в крайна сметка професионализма на първо място, ще гледам да внимавам за здравето, физическото най-вече. Респект, това. Респект? Естествено, дошли сме тук, няма да се обем. Да. Без контузии. Да. Това е важно, нали? Добре, Дани, пожелаваме ти успех. Мерси. И за голямата награда. Тук сме с Евангел Цикъс от град Монтана. град Монтана. Малко да ни разкажеш повече за тебе, къде си играл. Като малък започнах в Монтана, Пъвка Монтана, и след това се преместих в Германия, в Мюнхен. В Мюнхен, там къде си играл? FC Дайзенхофен. FC Дайзенхофен. От колко години горе-долу занимаваш с футбол? Да добия представа. От 11. От 11 години. Само ви казваме, тук са само такива футболисти, над 10 години опит, на почти професионални, както ние може да кажем. Какви са очакванията си за турнира? Колкото се може да стигна по-напред. Силни страни? Бързина. Бързина. Няма как такъв добър турнир без един от най-добрите футболисти млади в Пловдив. Тук сме с Пепи Андреев. Пепи, здрасти. Здравейте, благодаря за поканата първо. Виждам хубава организация, много хора са дошли. Това е хубаво, че още на децата им се играе футбол и имат желанието да се развиват. Да, според тебе, какви са най-важните качества, които трябва да изградят децата в млада възраст, за да достигнат, да кажем, до твоите успехи? Най-важните качества са да имат вяра и желания. Вярата е на първо място, защото ако не вярваш, никога няма да постигнеш целта. А малко ти да ни разкажеш малко повече за тебе, как израсна, как всъщност се запали по футбол и твоите стъпки нагоре в Локомотив дори. Аз израснах, от квартала съм тръгнал. Тогава като малък много играе в футбол, но вече виках да се развивам на по-друго ниво и отидох в Локомотив Пловдив. Оттам почнах да следвам моите идоли Димитър Илиев, Мартин Камбуров и след това получих шанс в първия отбор. Поех шанса хубаво и се радвам сега, че и феновете ме обичат, бележа голове и така. Да, виждаме, ти всъщност си един от любимците. Те обичат футболисти, изградени от Академията на Локомотив, да могат да наследяват такива като Димитър Илиев. Така е, затова съм благодарен на феновете и мога да им кажа само живи и здрави да са. А очакванията ти за този турнир какви са специално? Да стане едно незабравимо шоу за всички, където са дошли, да има емоции и победителя да се радва с наградата. Благодаря ти много, надяваме се и за бъдещите турнири да бъдеш наш гост. Благодаря. Чао, чао. Добре. Чисто. Топка. 2-0 за Коков. Гай. Да видим финтови движения. Играй. Добре, точка за Кънчев. Играй. Ето го и съдийския сигнал. Първия. Ще може да го видиш. Добре, ще няма проблем.
Последница была. От тропита, който цели най-много пъти в горната града, получава една подаръчна кошница. Тук са нашите избраници, които гласуваха на нашето стори в Инстаграм правилно, да познаят гола. Тук сме с Александър Георгиев, Марко Рой, Смол Стоянов и Мануел Бонев. Вилян Видов иска да се покрадне нещо, така и той да бие. Направо да започваме. Усещате облерончетата вече. Чули заслужава цялото знаете. Ти даже ми даде право. Не. Твоя шабрина игра. Какво смяташ за победата? Брат, толкова грите. Рутинна победа. Пълен букук. Пълен букук. Има хейт към победата. Колко чисти от село? Чисти от село. 11. Какво очакваш да има вътре? Ето Вели, виж. Само проверя. Пако Рабани. Той ще донесе кошницата. Аз ще донесе. Това вино е за мене. Имаше гимназиални. Чу с победителя на тази уникална кошница, според мен, няма равен. Любим подарък за цялото семейство. Какво ти харесва най-много в нея? Мани, готов си, какво ще ги направиш? Кажи ги за сега веднага. Заповядай. Браво! Браво, гол съм! Колко публика? По-малко в началото. Опна лав крак. Ама няма да лав крак. Публиката е... Да видим.
Едната го минава! Деня колко успее да защити тази точка, продължава към полуфиналите. Да видим. Заедно на вратаря спаси. Даниел колко продължава. Даниел колко продължава. Да видим. Интересен побой тук. Да. Двама доста добри. Не е приготвил. Да видим. Опита тук нещо. Странно обаче въпреки това продължава. Да стика! Нещо. Да видим. Рязко объркване. Опита нещо, ама се продължава да видим какво ще се получи. Преминавам до него да отбележи ли? На финала, тук сме трябва. Марин бутна твърде дълго, мисля и да, предполагам няма много стигне. Път на Кронос. На футболна академия на Кронос. Той се премеща с това. Той преведе удар, обаче не отцели вратата. Точка, специално спе да отбележи. Да, продължавам. Бутна на страни, ще те определя много далеч да според мен. Веяне. Направо го изяде. Това е интересно четвъртфинал. Опита интересно. Да видим. Не. Един. Гол! Тук до мен имаме 4-мата полуфиналисти. Ще изложа, ако кажа, че поне за 3 от тях не вярвах, че стигнат до тук. Първият ни полуфиналист, заслужено стигнал до тук, Даниел Коков. Как описваш своето представяне до сега? Ами, почти не срещнах трудности, така че. Мисля, че да. Като цяло бързо минахме, но не мисля, че имаше нещо. Очака да стигнем. Да си ги мачи. Така че това е важно. Вилан, при тебе трудности? Имах един труден съперник, но се справих. Но първи Да. Ами да видим от другия поток състезателите, Димитър Драганов. Как усети турнира до тук? Без напрежение. Нямаше трудни съперници за теб? Добре. Ами ето го и нашия Dark Horse, както може да го наречем. С един матч на полуфиналите. Как е турнира сега? Много голям късмет. Един матч също не толкова труден противник. Продължаваш на полуфиналите, браво. Да, ще видим какво ще стане. Не е ми успех. Почваме. Финалът и финалът се игра до 5 точки. Същите правила, само че точките са 5. Точки! Полуфинал. Финалът е до 5 точки. Доста интересно било се. Да. Трудният поток. Тут поставяме на вратаря. Малко са приятели от малки. Така, един ще бъде. Едно. Да видим. 1-1 сега матч е предимно в защита. Отмъкна я и отбелязва. Едната някакъв, не колко смятат, че е направил грешка, да видим. Вратаря ще да му пречи. Да Вилян. Оле! Подигра с него. Подигра, 4-1. Ще видим. Да видим. Успя. Само те трябва да я вкара и успява. Трябва да започне първо с... Добре да си. Удар на Джо. 4-3. Ще трябва... Да видим. Ако сега отбележи, изравнява да платна. Обръща рядко толкова удари. Има още шанс. Пада на земята. Изправя се. Стреля се бе крак. Оставя на вратаря и... Финал.
Финал. Първи съдийски сигнал. Първа точка за Драганов. Накутва. Димитър Драганов сега атакува. Първа атака в този полуфинал. Димитър се отвели да отдържи и бут топка настрани. Един на един. Да видим. Още върши топката. Може би очакваше лошо поемане. Удар! Левия крак, слабо изпълнение. Но въпреки това... Правилна вратаря! Да видим. Ще успели да отбележи и да направи пробив в този матч. Прибира топката отново. Опита се нещо доста котно. И не можам да се 2 на 2. Явно го познават и познават силните му страни. Остро връщане, това не беше хубаво. Да видим сега Драганов ще успели да направи пробив в този матч. Но... Разочарован съм от това полуфинал малко. Не е това, което очаква. Петри. Да видим. Само обърна гол. Удар в Кракова. Слабо изпълнение. Все едно отбележи, може и да е на финал. ще послуша по. Да видим, опитва някакви финтови движения. Бута на десен крак. Прибира топката. Удар! Гол! Втория. Няма да ви излъжем, ако ви кажем, че тези двамата не ни бяха фаворити от началото. Наистина, двама много добри футболисти. Виждаме двамата играят в един отбор. Да видим, може ли да ви питам, дали ще си давате аванс? Няма си даме аванс. Ще стъпвате ли здраво? Много ясно. Няма да си прощават, очевидно. Ще бъде интересен двоен. Заформя се наистина един уникален финал. Имаш ли да кажеш нещо по последния финал? Нямаш. Нищо. Оставам всичко да реши за финал. Ще говори с топката? Ти? Последния казваш, тренер, нещо като гол от някакъв. I don't speak Bulgarian. Добре, пожелаваме успехи на двамата. Браво! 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 И това ли къде няма започваме финала. Ами, започва да го очакваме на финал. До 5 точки. О! Гледай! На финала може би се буди. Да видим. Имаше добри намеси, но не бяха много. Един на един за сега. Въпреки че двамата успяват да се преминат. Опитам нещо им. Бутва настрани, удар! Вратаря как така не реагира, не знам. Къде да ги инвестира парите? Ами не знам. Къде да се прецени? 4 на 1 и... Дали обаче не е близо до свършване? А дали няма да видим изненади от Виран? Удар на Драганов! Няма да има удара. 4 на 2. Сега знаеш това да пресирате. О, Драганов спечели! Къде е мъртвите? Всички да се съберем. Може да сложим край на първия турнир един срещу един България. Толкова сме щастливи ние и нашия екип. Чрез да ви кажем, не може да повярваме даже колко добре се получи. Двамата ни, победителят ни по-скоро, игра, може би да кажем в по-лесния поток, но това не му омаловажава качествата. Димитър Драганов, какво ще каже за победата? Нищо, много добре се получи турнира, да се надяваме, че ще има още такива, да се вълняваме. Доволен ли си? Да. Взема още някой лев. Очаквахте ли, че ще стигнете до финала? Не, да се въвлявам. Мислех, че има още много противници, които моеха. Делян, той беше един от тях. Аз мисля, че той ще го спечели. Имаме само ето и утешителното начало в турнира. Делян Виделов. Ще да надига, така че не ми е тъп. Не ви е тъп? Не. Получавате те кошници от най-ските, които са топ качество, така че наистина няма да ходите. Какво мислите цяло за турнира? Беше супер. Хората ще се забавлявахме. Мерси много.
Ако ти искаш да си следващия победител, запиши се в следващия такъв турнир и кой знае, може че да си този, който ще прибере следващите 500 лева, а може и да са повече.